А, добър ден. От тук ли ще снимаме? Давай, що? Еми, нали дотиде? Отдавна, ема, не сме снимали отдавна. А, отдавна не сме снимали. Да, в колата. Е, какво да снимам? Отиваме сега към Greenbook, за да може да всички хора да видят кошницата с продукти, които започват работа с мен. Могат да отидат в Greenbook и да си закупят цялата кошница с продукти и да не се налага да обикалят просто магазините един по един, че загубят много време, а така печелят време, понеже отиваш, взимаш кошницата и си тръгваш с продуктите. Аз сега ще опитам. Да, ще направим и друго сега. Ама не знаех, че от сега искаш да снимаме. А сега ще правим, ще вкусим от техните продукти. Например, хот-дог, нали, правят с тези кремвиршите от Black Angus. Други храни искам да ни нарежат сега, да ги опитаме. Ти по твоя селски вкус, аз по моя китайски. И да видим кой какво ще каже, какви оценки ще даде. Това гледам, че е модерно сега. Опитваш дадена храна. Казваш, да, че виж, че съм отслабнал. Казваш оценки. Ти си отслабнал, да. От какво? От твоите режими. Ти не ги спазваш. Нищо, аз само при мисълта и от слава, нали? Усещаш ли се? То много хора така. Да. Всичко е психика. Добре, айде, значи тогава после се включим, да, от... Добре, сега от магазина. От магазина Greenbook. Там ще ни посрещне една жена, Милена се казва, тя започнала сега да работи там. Съвсем случайно пък се оказа, че със същата дама. Аз съм работил дълго време на Viber. И с нея постигнахме много добри резултати. Тя след това реши да се занимава с фитнес, така качваше снимки. Не зная докъде е стигнал, понеже те много хора, когато започнат да се хранят с мен, в някакъв момент придобиват едно такова странно самочувствие и решават, че могат да се занимават с това или пък да обучават други хора или... Ей, това го има, нали знаеш? Да. Ама... Рани куче да те лае. Да, ама не. Има се правила. Не. Да, сигурно се създава. Аз казвам, кой може, кой не може. И така, че, Орлине, спираме с видеото. Те, нищо чудно и теб да те види утре да продаваш режими. Най-ново да то ще Аз съм Сасъл Шанов, инкогнито. Нали? Моите профили, където ръководиш ти в YouTube. Сай, живот и здраве, и TikTok. И TikTok ли ще ми прави? Еми, ще си пуснем някакви работи. И стига, това е за деца. Няма страшно, не е за деца. Ти, нали знаеш, слушай са, ти си по фитнес, аз съм по снимането, да си траеме, нали? Веднъж влизам от на малкия телефон в TikTok. Видях за какви клипчета ще стана на въпроси, децата са масово там и аз мислех, че е за децата. Не само деца, смисъл, да, то си е социална мрежа, доста голяма вече, така че... И какво да качваме от нашите неща там? Те са... Ще видиш, сега не мога да разкрием тайната. Ще изненада, както за теб... Да, както за теб, така и за аудиторията ще е сериозна изненада това. Никфит в TikTok. Ми е детско. Не се притеснявайте. Това остави. Да правим снимки специално за TikTok. Задължително? Да, с някакви по-шарени дрехи. Леко ще се удариме, ме. Шегувам се спокойно. Дай да правим сериозни неща, ама сега каквото решиш. Не. Знаеш, че за YouTube... Това беше в кръга на шегата, но ще направим. За YouTube съм ти дал разрешение. Естествено, да. Ти си качваш там неща. За което благодаря, да. Аз даже не ги гледам. В смисъл там, каква е гледаемостта и това, ти си там си... преценяваш действо си, където каквото кажеш. Супер, аз така че действаме. Просто аз знаеш, че не харесвам. Да, знам. За това лежи... оставяш на мен, е. Да, аз нямам знам, проблем. Аз съм от старото поколение, Facebook. Да. 40 плюс. Добре, дай после ще се включим пак. Айде, че почвам с глупост. Правим с две камери снимаме. Снимаме, да. Защо снимаме с две камери, Орлина? Не задавай въпроси. Причина. Нали, смисъл, причината е ясно. Защо с тези малки камери снимаме? Чакай са. Добре, искаш да правим влог, да ти обяснявам защо снимаме с две камери. Айде, давай. На мен също ми е приятно да се видим. Ние първо трябва да се представим на хората. Ние сме работили с теб колко време? Доста дълго време работим заедно. По-малко, даже вече. Не, аз не помня, но въпросът е, че постигнахме много добри резултати. Но... Разбира се. Не, те хората ще видят снимки, могат да влезат в профила ти, за да видят, че твоята форма е наистина удивителна. Не, за
мен за жена... Благодарение на тебе, да. Ти беше човекът, който ме поведе така в този път. Да, но аз имам друго мнение. Моето мнение е, че човек сам постига тези неща. Въпросът е дали ти иска. Ама някой трябва да говори за патрона. Разбира се, но ти като желаш, то не е постигнато въз основа на твое нежелание и аз да те карам. Ти просто искаше и аз ти показах пътя, но не, не е нещо, което е толкова съществено. Сега има по-други важни неща. А ние работим с Гриньо. Да. И онзи ден разбрах, че ти започваш да работиш. Да, и аз са. Така че ти си нова. Ние сме стари. Така че значи вие сте домакини. Ако искаш, ние ще те въведем в магазина. Така, тук отдясно е виното. Ето ние днес ще опитаме. Но наистина, да, какво стана? Защо започваш тук работа? Това е... Аз понеже не те разпитвам. Ами, защото първо ми попадна цялата концепцията, хората, колектива, шефа, общо взето цялото. Шефа е наш човек. Да, цялото визията е този колектив, позитивна сфера, супер бил храни. Да, пак е ти обичаш. Цялото мой стил. Да, при нея, между другото, имаше проблем. Процес на работа, тя прекалено много се маниачи в този тип храни. Аз си казах, Милена, до тук сме. Приключваме. Аз съм до там. Маниачи ли се някой до такава степен? Не, кръга на шегата, разбира се, но и не толкова шега. Добре, ами аз се радвам, че си започнала в такъв тип магазин, като Гринко, защото мисля, че това е твоето място. Не зная ти как дойде да видиш магазина и полюбява, как си намери работа. Повява, идваш и одобриха те веднага. Браво, добре. Какво ти направи най-голямо впечатление в магазина? Сега първо да ти кажа, че тук има щанд вече, никфит. Орлине, стига снимай Милена, снимай сега малко по-важни неща. Щанда. Професионално изкривяваме. Значи това е щанда на никфит. Тук има абсолютно всичките храни, които всеки един човек, който може... Има още малко има неща, които трябва да добавят, но Милена ще свърши това като наша приятелка. А даже може след време да измислиме и допълнение към щанда с тези продукти да правим и твоите храни. Знаеш ли какви шедьоври правех? Да, така е. Добре, значи това е щанда, който всеки човек желаеш да си закупи продуктите, с които може да си приготвя менютата, може да дойде в Гринбук и да си ги вземе. А сега мисля, че... Сега продължаваме с рибата. Да. Рибата ние минали път я снимахме. Те са ги изкупили. Прясното масло, което те ги бил ферни, изцяло български. Само, че ние минали път и говорихме за това нещо. Сега знаеш ли защо сме тук? Не. Искаме да ядем, защото сме гладни. Добре. Така че миналия път не успяха да ни направят хот-дог. Аз искам хот-дог, да. Добре. Значи аз искам... Да. Хот-дог. 2, 3, 1 за вкъщи. 4? 4 за тебе? Не, аз не. Значи 2 за мене, 1 за вкъщи, 1 за тук, 1 за тебе, 1 за вкъщи. Я пак, че аз си ми изгубих. Не, прави за Орлина. Това са служебни пари. Да, не, аз за това поръчвам. Не се притеснявай, пиши там и... Добре, така, 4 хот-дога. 2 за вкъщи и 2 за тук. Като един да стои в готовност, защото не знам дали един ще ми стои. Добре. Ама аз така имам още един допълнител, ли ти не ми вяраш? Една бутилка червено вино да отворим. Айде да изберем някакво вино. Ще пием. Е, аз не пия алкохол. И аз. Ема сам. Добре, мога да пробваме само. Нали има повод, празнуваме започването на работа на Милена. Добре, ми хубаво, айде тогава да избереме, да. Аз върши червено. Защото сега е сезонно на червено. Ти искаш бяло, защото горяло мазнини, глупости, не е ясно. Ако гори мазнини, аз ще пия бяло. Абе, стига. Бяло вино ще гори мазнини. Истина една бутилка, чакай да ти изгори нещо. Ще изгори мозък. Абе, нищо, аз да си питам. И аз, аз въобще не ги разбирам, като цяло не обичам да консумирам алкохол, не е моето, но например червено вино мога една чаша, но сега с хот-дог червено вино, представям си каква... Това изгъзи се, Орлина, как е? Ама нещо покараме като стандарт.
стандарт червен. Искаш да го пуснем това си. Слушай, на село не има такива скрупули, така че. Там си ядат всичко. Даже аз си спомням, че моя дядо едно време попара. Попара с червено. Еми да, аз знаеш кое ми е любимото? Ракия с кафе. Сутрин. Да. И аз ако изпия някакви пива, ако изпия три такива свечи. И е топ. Ядеш, пиеш и ревеш. Добре, на кое да... Много са хубави всичките, но ние не разбираме. Кой може да ни помогне? Или ние да изберем нещо? Дай ще изберем нещо. Ние. То лесно мога ни помогне. Да, то с помощ всеки може. Добре, айде, ще ще помогне да е по-добре. И ти, нали? Да. Като ще я девете. Айде, добре. Пет по-добре. Добре, Орлине, какво вино да изберем? Значи той щан да си е наш, може да си изберем каквото си искаме, може за вкъщи, ама ние не пием. Е, не пием, той иначе... Не е много лошо, ама... Ти сигурно искаш да вземеш и за бащите, да занесеш, да... Ходок или вино? Е, да, да е за братовчедите... Няма, правим такива неща, стигаш и не изгонят. Е, как не е удобно? Стигаш и не изгонят, да се излагай. Добре, Милена, ай... Сам я по визуално трябва да изберем. Е, визуално... Да, значи, нека тя да избере. А, тя е дама, не... нека тя да избере. Да, ние, което и хвана окото. Да, нали ще пием в твоя чест започването на работа в Greenbook. Което избереш. Искаш ли ние ще оставим на спокойствие, да не те притесняваме да избереш сама, а ние да отидем да видим процеса на изработката на кодов. Това е много сериозна работа. И така, мисля, че жената ще се справи добре. Тя е определено, сериозна, да. Тя няколко години. С нея наистина е сериозна. Ще помага сериозно на Greenbook. А и мисля, че те ще се развиват много добре. Така... А и хубаво все пак и човек, който се занимава с фитнес и така нататък. Ами трябва им такъв човек. Да. Така си, мисля и аз. Да. Добре, значи чакаме. Чакаме хот-дога и се включим след малко пак. Да. И това се разбира за виното? Да. И какво разбра? Не знам. Да, има плодов вкус, брат. Да. И е каберне и сира. Аз го познах това по мириса. Кармене и сира. Аз го познах по миризмата. Може да ни налеете. Да. Добре. Милена, желаем ти успех на новата професия и работа, която заемаш като пост в този магазин, да, маркетинг менеджер. Желаем ти да се справиш както на всичко до сега. И Greenbook да достигне до всеки един човек в България, да разберат какви продукти и продават. Да. Възможно е на упори да разберат за нас. На здраве, благодаря на здраве. Тук, както си. Я да ги почеш. Консумирал ли си до сега хот-дог? Никога през този живот хот-дог? Е, в детството, да. Е, в детството със сигурност, ама сега, например, последните 10 години? Не. Не. Защото е хляб. И кренвриш. И кренвриш. Да. Ето, аз си ям всеки ден. Па виж как добре си изглеждам. По име на кренвриш. Като ги сложиш във вода малко да се свърят, цепнеш ги с ножа, само... Или ги запечеш с кашкавал, сутрин с половин хляб, знаеш каква закуска. О, мале, ядеш и... Този ден закусвах така, половин хляб с... А тя защо така се смя, като казах, че добре изглежда? Ето пак. Не знам вече. Ето пак. Още от виното. Може, да. Явно, да. Не го приема и лично. Да. Тя е дама. Лично, няма как да. Добре, идват ли хора да пазаруват? Ами идва, да. В момента разработваме и онлайн магазина. Браво. И обедно медиа също предлагаме. Браво. Наистина така, може да го научават хора, надяваме се. Добре. По-бързо така да наистина много хора го научат. Гамата от продукта.
добре и мисля, че месата, рибите да. Също не е много голяма гама от продукти. А, ти сега за туриба ли се занимаваш с такъв вид работа? Ми, не точно. Не точно. Да. Не е нещо ново имам предвид за теб. Не. Представи, че ти като храни си запозната нали, с всичко, кое, какво, калории, ако те попитам, сигурно знаеш на всичките. А не ме питам. Не, няма. Не, защото не се занимавам с калории, заради това ами, исках да те питам. Аз честно ти кажа, не само тези великолепни хора, деца бъдат да. Не. Не, аз не ги разбирам тези неща с калориите. Та, заради това искам да кажа, че ти си много близо до това, с което се занимаваш. И не знаеш дали ти сега се занимаваш с това. Да, смисъл до някаква степен да. Смисъл не ми е нещо чудно. Харесва ли? Харесва ли, да. Колко ти имаш вече, откакто започна? Две седмици, е право. Значи тя малко преди ние като сме снимали. Да, да, да. Е започнала няколко дена след това. Де факто на другия ден. Освен на Крим Букина, Мистър Пица и на другия ресторант. Така ли? А, ти си изцяло на всичко. Е, супер. Те са голяма верига. Мистър Пица, ясно, че това е вече доказано. Искам да дам нещо, което ти се похваля. Ето тази последната салата, се казва салата за тази третата. Вчера си измислих и направих рецепта. Супер. Дай да я видим. Може ли да я видим? Може да. Супер. Вчера я правихме. Орлина, отиди през това време да видиш за... Много я харесва. За хот-доците. Ще ни застреля, казвам ти. Това става тук. Ще ни застреля. Я да видим. Я да видим салатата. Чакай салата. Е, тук може да сложиш, да. Салатата е... Беби спанах, рукула, айсберг, киноа, макар че имаше варианти с булгур. Това е едно много хубаво твърдо козе сирене, което е така нарязано на люспи, нар, семки и съответно винегрет, който е зехтин, балсамико и горчица. Супер! А и дресинг имаш към? Дресинг, да. Браво! Колени, отиди ли? Айде да видя ход дозите, да. Ама бързо да не се не забравя. Готови ли са? Или още не са? Майничко. А, добре. Изгониха ме. Така ли? Да. Защо? Еми бил съм неприятен. Това на всички ни вече е ясно. Това, че си неприятен е на всички ни ясно, но защо те гонят? Ама след малко ще са готови, ще ни ги донесат, ще включим е, пак. Да, да, айде да опитам от виното. Айде. Да, аз задържа камерите. Аз ето да пия червено. Чакай се, стой се, стой се. На здраве. На здраве. Здраве. Да, на здраве. Вкусно много, да. Я го опитай да кажеш. Ти си пил само това... Добре, спил няколко такива кафета. Страхотно е. Но ракията си е ракия. Той е пил... Ти на човек, който е пил само джибри, може да е вкуса на това вино. Абе, хубаво е, хубаво е. Абе, става. Не, виното е много хубаво, нали? На... Нека да... Да, между другото силничко е, обаче. Хубаво е много. Сега искам да изчакам с ход дога да видя добре. Как... Да видя как ще се... Разбира. Опа! Не, не. Какъв е то ход дълго, човек? Това е съцелувам. Разбрахме ли? Значи да, това не го дам. Не, не. Добре, това ще е за мен. Да, Милена не иска с лук, защото ще се целува по-късно. Ние с теб, Орлина, няма се целува. Не, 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 няма, няма. Ще си ядем лук. Да, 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 да. Ще си хапнем. Да, и ние вече сме близки с тебе. Да, така, няма проблем това. Не, това е ясна работа. Не се притеснявам. Добре. Я да го разрежем да видим. Ева, да не снимай да видим сега. Това ще излезем от това. Има това. Кармани има. Така, първо искам да опитам кренвирша. Много добре изглежда, човек. Не е солен, което е добре. Да, защото по принцип, нали, да. Чакай да ти кажа само. Сега ще ти кажа как. Ей да не се напиеш само. Аз, да се чуем какво те правим тук.
вкусен е много кремеч. Това мисля, че е кайма. Да, между другото, я виж каймата. Да опитам хляба, че без хляб не се сяда на масло. Не, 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 това знам. Така за това правя. Не. Това е много вкусно. Кайма, хляб, лук. И като каймата е откусена по някакъв начин. С лука и малко айсберг има. Много добре изглежда, браво. Малко маслинова паста усещам. Усещам индийско орехче в каймата. Розмари. Каймата мисля, че от тези черни. А, ето има и без лук замедено. Ааа, видя ли са? Mm. Значи сигурен съм, че има знато, виж, той е в гнездо от айсберг. В каймата има индийско орехче със сигурност. Значи по-честно предпочитам я пас хото. Ето в наша чест ордене, Милена ще яде хото днес. Да отпусне, да отпусне душата малко. Ема да. Нито ще наруши формата ти, нито нещо ще се случи, просто ще живнеш малко. Да. Правилно, правилно. Не, просто ние си имаме приказка с Орлин. Айде бе, сега на мене се смяхте, айде дайте сега смейте се. Орлин трябва да влезе в форма. Да, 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 да. Ще плескам вече. Ами добре, това е... Това е всичко от днес. Нас. Да, това е всичко от днес. Следващия път нещо ще сготвим с рибата по рецепта на Милена, например. Да. Добре. След като тя работи тук, ние доста често... Ще правим една сиома. Айде, една сиома. Ай. Ще мене рибата, от тебе да ми сурата. Айде. Аз да идвам ли? Ти ще дойде да. Добре. Разбрахме се. Ай. Това беше от нас, аз време да си изям хората.